Ако трябва да избираме само един фактор, който прави една компания изключително успешна и с потенциал за 100x, то това би било, ако бъде ръководена от един от основателите, който има изключително дългосрочна визия с потенциал да промени света. Интересното е, че ако в ранните години, когато се говори за тази компания, и най-често Уолл Стрит отхвърля, това би било един добър знак, че може би тази компания ще влезне в клуба на 100x компаниите. Много е важно, нали, ако продължиме за основателя, най-вероятно те са няколко основатели, но един от основателите поема отговорността и той има способността да изпълни тази визия. В същото време той е много гъвкав и адаптивен лидер, който може да се нагласява спрямо промените на пазара, спрямо новостите в индустрията и да може да, така нареченото, да започне да работи спрямо промените. И може би нещо, което най-много отличава и като цяло, ще видим защо компаниите, които са ръководени от основатели, се справят много по-добре, е, че те нямат основния мотив не е парите. Тоест много повече искат да се докажат, да покажат, че те са изключително способни и са водени от страст и от изпълнение на мисията, докато когато се ръководят от професионални CEO-та, те изключително имат друга стратегия, те искат да се докажат, краткосрочно да доведат акцията да се покачи много пъти с това, че компанията се изтисква краткосрочно, а дългосрочно не може да изпълни визията си, която евентуално е била завещана. Така че в голяма степен такива компании са Palantir, Nvidia, Meta и Tesla. Има още доста такива компании, но тези 4 компании са просто пример за компании, които в момента имат изключително силни лидери, отличителни, предизвикват много критики. Може би в най-малка степен в момента Nvidia предизвиква, защото Джейсън така някакси стоеше дълго време извън прожекторите, чак тази година така реши да се появи в публичното пространство. Ще използвам случая да разгледаме особеностите за Palantir, тъй като преди дни компанията влезна в S&P 500. Това е изключително постижение, защото тя е само 4 години на борсата, а също време вече е доста голяма компания с потенциал да бъде в следващите 10 години да се прибави в клуба на великолепна седморка, тъй като софтуер е изключителен. В момента това, което трябва да се знае, че за 100x компанията много далече, тъй като тя излезе на борсата именно в момент, в който оценката й беше доста завишена, такъв беше периода, но средно за около 12 години се постига 100x. Нали, може да видим компаниите, от които съм изборил, например, Nvidia, която след като излиза на борсата преди 24 години, има над 266 хиляди процента доходност или наистина астрономическа доходност и може би в момента компанията, която има най-висока доходност от изобщо в историята на публичните компании. При Meta също има над 100x, при Tesla. Сега, основното, което естествено трябва да разберем е до каква степен това има значение за нас инвеститорите. Какво всъщност означава тези компании и как може да се възползваме. Но от нещата обаче, че много често те са много по-скъпи от това, което ни се иска. Т.е. бихме много по-добре да купим Nvidia преди 10 години и да се наслаждаваме на този доход. Но във всеки един момент може да се окаже, че това е добре. Ще разгледам един индикатор, който по-лесно показва от популярния price to earning. Това е PEG ratio-то, което ще видим какво е в момента за
Nvidia това е 1,10. PEG ratio-то, Price per Earning to Growth показателя, той се изчислява от популярното Price to Earnings, т.е. печалбата на цената на акцията спрямо печалбата на акция, върху 5-годишният потенциал за ръст. И идеята е, че колкото е по-голям ръста, толкова съответно компанията е по-подходяща и се смята, че под 1 е много добре за инвестиране. В момента при Nvidia 1,10. За сравнение на S&P е 2,68, което означава, че по този показател Nvidia е доста подценена. Разбира се, това е само един от показателите, които бих искал да разглеждам, но това е много показателно, че всички тези компании, които се ръководят от изключително лидери, те са с много по-голям потенциал за ръст. И именно заради това, въпреки че краткосрочно така наречените value investors, които инвестират само на ясни числа, те не харесват тези растящи компании, защото не вярват в техния растеж, но историята показва, че лидери от ранга на тези 4 компании могат да продължават дълги години да имат ръст, както е при Nvidia повече от 25, при Meta повече от 10-15 години, при Tesla също от 2009-2008, когато излиза на борсата. И тепърва в техните планове има много голям потенциал за ръст. Това е в някаква степен, така отговарям и на въпросите около какво мисля за Nvidia. Мисля, че споменах в момента и за Palantir. Наистина всички тези компании в момента са по-скоро в режим на hold, т.е. нито да се купува, нито се продава. Би било чудесно да има няколко корекция, но всички чакат винаги корекция за да купат и затова е по-добре варианта винаги да се купува на равни периоди, т.е. така речения Dollar Cost Average, при което може да се придобие акциите на добра цена. Това, което още аз го показах и в Facebook, е много интересна графика. Между другото във Facebook, ако ползвате Facebook, си струва да се абонирате към групата StoX, аз ще оставя линка под видеото, защото там ежедневно ми е по-лесно да поствам подобни графики, които могат да задават и въпроси, защото в YouTube по някаква причина с дискусията се губят коментари. Тази графика показва как изобщо всички компании, които са в S&P и се ръководят с основателите на компанията, имат близо 3 пъти по-голям възвръщаемост от S&P, което само по себе си показва, че това е изследване към 2014, но аз съм почти сигурен, че не е лесно да се направи такова изследване, че дори няма да се очуда, ако се е разширила още повече разликата между S&P и компаниите, които са ръководени от основатели. Би било интересно да се намери такъв ETF, който само инвестира в подобни компании и да се видят и да се разгледа по-подробно. За мен в момента има много изкушения. Едното е, че най-вероятно преди изборите ще има много голяма волативност. Цените ще ходят нагоре-надолу. В септември се очаква, че акциите ще спаднат и заради това много хора се изкушават да продават и се надяват да купат отдолу, но истината е, че от подобни движения много пъти човек може да излезе извън борда и тези, които ще спечелят от нашите търговски сделки за покупка и продажба, са по-скоро брокерите. Затова моят съвет е по-скоро търпеливо да изчакваме компаниите, в които вярваме, че имат много голям потенциал. Тоест ние трябва да разберем, че най-добрият подход е, че всъщност ние инвестираме в бизнес, а не просто в едни акции, които се движат нагоре-надолу. И да, това е един от основните показатели, които смятам, че е важен за подбора на едно StoX. Аз съм направил едно видео, което ще оставя тук преди време. Да, то трябва да се преработи отново, но в него говоря за StoX принципите, които човек си струва дори да ги е гледал на времето, си струва
отново да свери часовника и да види какво може да добави, така че ще се видим там.